Сега сме на път за моргата. Едно скапано село тук. Много смотани километри. Пътя е перфектен, малко сняг. Направо като джип колата. Не знам обаче Одеса ходеше. Тук сега малко се лутам. Няма ни табели, нищо. Та работа. Нали? Гледам колите не могат много да вървят. Той ги няма по пътя празен. Много добре. Такъв сняг, даже повечко да има. Да може да се кара на воля. Снежни. Такова. Winter driving. Folk driving, ала бала. Нали? Малко ми трудно да карам с една ръка и да пиша. Трябва да се оглеждам все пак. Коли минават от време на време. Хоп! Пълен контрол. Хем ми е затлачена отдолу колата сняг. Трябва да стана да я свитам. Пътищата са яко неизчистени. Пътуваме за селото, където има морга, където евентуално ако стигна, ако смисъл намеря отворен път, естествено, ако не са го затворили, ние сме умници, може да си купя част за колата и пахното да не се разваля. Ако съм малко, защото ще има пътя, сняг, лед. Браво! Перфектно! Нали? Пътя за селото. Там нали са вижда нещо, ама всичко е 6. Аз съм 6, нали, деца века. А нали ме били някои катаджия, че сега ще ми кажат, нямаш право да ползваш телефон. Жирата стои парно, ей. Сияки съм, нали, то не мога да кара, ей. Сигурно и след него ми. Минаваме с Бриджстона. Никакъв проблем няма, никакъв. С 50-60 се движим тук в града. Парното жига. Моя майстор го направи за еднократна употреба. И трябва да взема живо. Ходя тук и тия снегове му казвам, към ти сега хората не искаше работят. Работен ден. Сега да направя БДЖ-то, влакчета, ножести. И трудно с една ръка да карам, ако да правиш. Оп! Снегорин, тук има май. Ликвой. Горинче. За почистили кога да правиш. Сирия от всякъде. Карам с приспити. Не знам София как е положението, ама важното е да има сняг. В принцип имаше и по-неразчистени пътища, ама аз ме мързеше да снимам оттам, защото не мога хем да снимам и да карам. Нали? Можем хем и да снимаме и да караме. Колата ми угасна. Няма нищо. Продължаваме. Тук вижда се как е. Пътя е перфектен. Перфектен. Малко смотано с една ръка да караш. Три време, ама какво да правиш? Ако не се вижда нещо. Сега видите, ще моето село дали отворено.
Plus One. Нали? Пътя тук се вижда, изобщо не е чистен. Говоря с чистено. С винетки дет ги снимат. Даваме на трета. Нали? На скорост. Сега видях то с моя майстор, той с джип. След ти гуми вика, мизерия. Викам те. При мен ми е мизерно, нямам джип. Ама съм с гуми. Говоря тук простоти постоянно. Някакъв такси има. Закъсало може би. Оп. Да има са кръстовищи. Не знам. Дали. Вече не знам дали ами. Аха, май беше наляво. Сега тук. Ще си бал майката тук направо. Лепчи. Перфектен. Сега има перфект клима. Трябва да ми това накъпят. Си да ми се движат. Някакви ми тия горките, някаква таксиджийка, мацка. Нали? И так седиш колето. Като си горка. Гола отворен пътя. Съм затворен. Много яко. Ще човек да няма. Там станцията тук. Сега тук ще трябва да намаля, защото къде отива, бе? Ах ти маняка. Сега! Гледай тук какви преспи, братче, гледай. И джипът какво прави? Моя джип. Дето го нямам. Нали? Като джип. Няма закъсване, братче. Няма закъсване. Маняшка работа, маняшка работа. Караме с 60. Знаци имаме. Чупа го изтрах да влезе. Те здачи и те пробили. Са знае дали ще могат изобщо да... То всякъде идва отгоре ми. Майка му сляп ли кафе. Вижда ли, че... Прости хора, после някой после трябва да... Не знам какво. Нали? Право Winter Storm, някаква става, някаква сняг. Plus One. Май не са отворили пътя, ние сме мизерици. Язък. Ще видим, не? Сме на трета, може би на какво съм на трета. Може и да е затворен пътя, обаче. Маняшко време, бе. Нали? Това е хубаво време. Да ти е приятно да караш. Им съм с една ръка. Не имам малко парно сега и е тъй зле положението. Някакво село Врачанце или как се казваш. Не знам и де отивам. Стачките. Се разказала играта от студ. Не, парно се ще се студят. Plus One. Знам дали се вижда, ама по принцип има сняг. Нали? На места по-дебело, на други по-тънък. И е приятно за каране, за шофиране. Да не съм изпуснал селото, бе. Може би е тук вдясно. За малко като е заснежено, не мога да се ориентирам.
Бе, къде? Да видим сега. Какво пише тук сега? Врачанци ли пише? Не мога да видя. Половин километър. Сега. Дали е разчистено? Че не е разчистено, но джипа влиза. Леко прави. Там смикача. Сняг, лето долу. Сирия. Но джипа минава. 4x4. 4. Няшко време. Това не съм карал в такъв сняг, когато лъжа малък сняг, аз съм карал в по-голям. Спомням, носех се лопатата отзаде. Нещо стане. Много яко. Караме с 50 извън града, все пак някаква дистанция. Долу сме на лед. Като ще стигна в моргата. Зимните, ето към май има един закъсал. Или няколко ли са. Или май път е затворен. Видим какво става.